Що ви сіні? Айде. Вита. Що вариш тука сіня? Да не скориш водата? Дружи. Дуймо. Немой там вода има и щеке. Пази се со... Не викай толкова, не викай толкова, не викай. Айде, дай. Гаси, гаси това беше. Мина, мина. Може да му дадам мляко? Не може да му дадам насипко, да. Може да му дадам.